И... Папински! Е, това е нашото кораб, че е бивак. Ето руля, его капитан Врунгел там. Леко че, че паднем да сутепам. Чарба кажа, чарба кажа, мапасу. Айде, вика екипажа с бира. Да. И... А за левака как дръна? Чекай, че колоната ти застана на главата. И... Е, го сбраме. Сай, ако ми сипе, пъргам тая камера. Има си щатен оператор. Нема се занимавам с щуроти. Щатен оператор прави салата. Да, добре. Щом, че прави салата. Я го видиме. Бате, само леко пръста. Леко пръста. А тук шумът пържолки. На добра разкладка сме, затова корабчето седи на една страна. Защото и аз съм откъде капитано. Абе, паце, но. За пръв път ми останаха пържоли. Последен ден, гледай колко пържоли, лед студен. Епа, държани гладни цел бивак. Микаро му ги обещахме, Да, е, сега пусни му ги, е, така че изгният. Еге. Гледаш кое. Леле, майко, леле, боже. Рапани, ракика. Има ли ракика? Леле. 3 литра. Екстра. И водка има. Екстра. Сега че се наклъцаме като алтави. Това е звук ден. И сега че има празненство. Като едно време на